Спомням си как по-късно, когато започнах да купувам имоти, обикалях по различни обяви и създавах свои условия. В началото преглеждах по 200 обяви в интернет, от които 20 ставаха. От тях си правих 10 срещи за оглед в рамките на 2 дни. По време на тези 10 срещи казвах какви са моите условия, след което оставях те да мислят. Защо правех това? Обикновено, когато отидем да гледаме имот, ние не знаем какво искаме. Не сме се подготвили с числата. Нека дам пример. Ако искаме имота, за да реализираме доход от наеми и нашата цел е да постигнем, например, 7% възвръщаемост след данъци, тогава трябва да сме направили сметката още преди огледа. Когато сме наясно със своята цел и числата, можем да пуснем предложение, а не мълчаливо да си тръгнем. Никога не знаем в каква ситуация се намира другия човек, а понякога се оказва, че, например, красивата жена стои сама по средата на дансинга, понеже просто никой не я е поканил на танц. Нека се върнем към примера с нашето желание за 7% доходност след данъци. Ако апартаментът струва 150 000 лева и знаем, че можем да взимаме наем от 700 лева на месец, то правим простата сметка. 700 по 10 е равно на 7000 на година. 150 000 делено на 7000 е около 21 години и половина, за да възстановим инвестираните пари, което е равно на 4,60 и няколко процента възвръщаемост. Тази форма е съвсем проста, но именно благодарение на нея може изключително бързо да се ориентираме. Не е необходимо да сме съвършенно точни. Нужно е бързо да знаем къде се намираме в играта и какви са числата. Умножавам наемите по 10, а не по 12 месеца, тъй като има непредвидени разходи, данъци, непълна заетост. Тук целта ни е да видим голямата картина бързо, а не да задълбаваме в детайлите. За да мога да изкарам 7% доходност след данъци, трябва да взема жилището на доста по-различна цена от обявената в този случай. Ето тук повечето хора правят грубата грешка, която и аз правих в началото. Смятаме числата, виждаме, че не излиза сметката, поглеждаме в земята и недоволно казваме "не става" и си тръгваме. Ако искаш да правиш пари от имоти, винаги пусни оферта. Подай топката, преди да си тръгнал от огледа. Много често не заявяваме своята цена, защото се притесняваме, че ще обидим човека, който най-често е брокер. Няма нищо обидно в това да предложиш да дадеш пари на някого. Няма нищо обидно в това да поканиш тази прекрасна дама на танц. Най-лошото, което може да се случи, е да ти кажат не. Повечето хора обаче ги е страх да събират нета. Не се страхувай от болката от нето. Страхувай се от болката от пропуснатата оферта. Сподели в коментарите кои са нещата, за които си горд, че си предприел действие на време.